Вие колко печелите, покажете. Това ми е написала Цвети в коментар, за да разбере каква е сумата месечна, която аз печеля от LR Health Beauty, понеже си говорихме в предишното ми видео, че вие можете да изкарвате неограничени пари чрез компания LR Health Beauty, каквото аз правя, и това да е един от вашите доходи, т.е. да го правите допълнително на вашите дейности, независимо от това, което се занимавате в момента. Таран! Тук е момента, макар че ако питам някой от вас, няма да ми кажете точно колко пари изкарвате и съм сигурна, че го държите в тайна, но аз нямам тайни от вас, така че ей сега тук някъде ще ви се появи и моят последен чек от компания LR Health Beauty за месец май. Така че, таран! Тук точно се появява моят доход от компания LR Health Beauty, като добавим също в допълнение от компанията имаме чисто нов автомобил. Так, ще сложа и тук съответно снимка заедно с семейството ми и автомобила, който компания LR Health Beauty ми изплаща месечно, така че това е моят доход за предишния месец. И забележете, аз получавам процент от оборота, който съответно генерирам. Колко повече е висок оборот, толкова процентите се покачват. Така че на колкото повече хората си помогнал, толкова повече съответно се отблагодарява компанията на теб и съответно на всеки по веригата. Така че това е. Ако имаш някакви други въпроси, на линия съм да коментирам. Това е моят доход от миналият месец и да, това може да е вашата допълнителна дейност, която вие сега започвате да стартирате и да отделяте час-два на ден. Защото това е най-голямото ми предимство. Моята цел е до края на месеца, понеже това е доход, който се увеличава на база на оборотите, които вие генерирате и всеки месец, съответно, действайки в тази посока, вашия доход ще се увеличава, ако разбира се предприемате действията. Ако стоите на едно място и с никой не говорите, с никой не коментирате, не предприемате действия, то вие няма да успеете с компанията. Така че нагледала съм си на много такива примери, които просто стартират, купуват си продукти и си мислят, че този доход, който сега ви показах, ще дойде така от само себе си. Не, в LR се плаща за обороти. Така че ако вие не генерирате такива обороти за компанията, свързвайки компанията с нови клиенти, които благодарение на вас са достигнали до компанията и до онлайн магазина, и вие няма да получавате пари. Така че това не е работа за вас, ако вие не предприемате действия. Просто си мислите, че стартирате с първия си стартов пакет, защото има много такива хора, които си мислят, че стартирайки със своя първа поръчка, която правят навсякъде, по аптеките, по Kaufland и навсякъде, и си мислят, че тия пари, които са си купили едни висококачествени продукти, ще започнат сами да работят за тях. Няма как да стане. За да имате пасивен доход, вие трябва да бъдете активни. Така че аз съм активна всеки месец. Имаше период, в който не бях активна, защото бях се захванала и с други дейности, които бяха от обществено значим труд. Така че там, съответно, ми паднаха доходите, защото това е бизнес, в крайна сметка. Плаща се на база на работата, която сте свършили. Така че, но в момента покачвам отново бизнеса си. Моята цел е до края на месеца, до края на годината, извинете, нали, много ще искам до края на месеца, но няма да успея, до края на годината моят доход да се покачи до 4 или 5000 лева на месец. Защото плюсът тук е, че при нас ние не сме на заплата, т.е. нямаме таван, ние можем, независимо съответно колко получаваме в момента, т.е. това не е моята цел, аз си стоя тук на тази сума, моята цел е тя да се увеличава, да увеличавам стандарта си на живот и да помагам на повече хора, които също желаят да повишат своя стандарт на живот. Така че, скъпи хора, ако ви заинтригувах и желаете да научите повече, пишете ми, искам. Добавете това видео за после, за да може да го изгледате отново. Добавете го да ви се запамети и съответно пишете ми във Facebook. Там съм с същото име, Стиляна Радева, същата снимка. Така че пишете ми директно, защото не съм сигурна дали може да ми изпратите покана за приятелство, понеже съответно профил е с такъв статут. Така че действайте прекрасни, само чрез нови действия вие може да направите нещо ново. Да, пари се изкарват по много различни начини, но парите, които ние изкарваме тук, ви носят свободното време, което на много малко места може да го получите. Да, вие може да се счупите от работа, вие може да изкарате много повече пари от мен,
Но надали имате моето свободно време, което имам аз, което е допреди малко си разопаковах пратките, които получих от различни места, където си бях поръчала, бански, дрежки и така нататък. Направих си моите битовизми, нали, които всеки ги има в своето ежедневие. Сега е 2:30. Преди обяд бях при майка ми, където закусих, пихме кафенце, играх си с нашото кученце, което е при нея. Така че сега ще отида до офиса за около час-два максимум, където да поработя. Не е задължително да имате офис, но аз си го отворих по време на COVID, защото заведенията бяха затворени и то пък така си ми хареса, че ми е всичко там подредено и показвам директно на хората какви са нещата. Така че, хора, ако желаете да научите повече, просто ми пишете, дали тук или във Facebook, това зависи от вас. Чао, прекрасни, и до нови срещи!